Здравейте, скъпи приятели! Казват, че с песен животът е по-лесен. И наистина е така. Лично аз не само животът, но и деня си не мога да си представя без музика. Вероятно мнозина от вас са така. Затова е и предаването «Песни за душата». Предаване, в което музиката, лириката и любовта са на особена почит. Останете с нас и в днешния ден. Ето кои изпълнители ще участват в това издание на предаването. Днес първа ще звучи песента «Емилия» в изпълнение на групата за стари градски песни «Серенада» от Раднево. Певиците от Раднево ще чуем и с «Тежък камък» и с «Огнено вино». След тях очаквайте изпълненията на групата за стари градски песни на «Бяло сладко» към Народно читалище «Добра надежда», село Карайсен, община Павликени. Избраните заглавия са «Младост» и «Нощта ни бе заварила в гората». В това издание на песни за душата ще участват и дамите от група за стари градски песни «Златен блян» от град Златица. Тях ще чуем с «Погрешна стъпка» и «Аз не мога цветя да ти купя». Днес първи в песни за душата ще участват представителите на група «Серенада» от Раднево. Ръководител на състава е господин Петко Бонев. Потапям ви в репертуара на тази музикална формация. Тежък камък ми
Група Серенада от Раднево. Сега следва да ви представя следващите участници в предаването. Те са дамите от групата за стари градски песни на Бяло Сладко към Народно читалище Добра надежда, село Карайсен. За тези, които не знаят, селото се намира в рамките на община Павликени. Ето две песни от вторият видеоалбум на състава. Thank you.
Мой!
Продължаваме напред, дами и господа. Следващата група, която имам удоволствието да ви представя днес, е група за стари градски песни «Златен блян» от град Златица. Компанията е отново изцяло дамска. Народен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море.
14-то издание на фестивала ще се проведе от 15 до 25 юни 2018 година в Царево и Китен, България. Организаторите очакват за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! Фолклорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъде приятели чрез фолклора. Сигурна съм, приятели, че почерпихте истинско вдъхновение от видяното и чутото днес.
Надявам се, че ви беше забавно с песни за душата. Ако нашата компания е предпочитана от вас, отново може да ни гледате следващата седмица по същото време. До тогава запазете хубавите впечатления и хубавото настроение от днешната ни музикална среща. Довиждане! Ты не приспишь, ты не